Здравейте, приятели! Много се радвам, че се намирам в Бонфен. Приятели, братя, сестри, с които се запознах, обменихме много мисли. J'ai échangé beaucoup avec des frères et sœurs avec lesquels j'ai fait connaissance. Je suis le troisième enfant de Pen Ogan, qui est l'un des premiers disciples du maître Pen Ogan. Mon frère aîné est Петър Ганев, qui est violoniste. Et la sœur aînée, c'est Елена. С татко започвам хем биографично и хем с случките, които са минали през живота му, които са много поучителни. Je vais tracer la vie de mon père avec des histoires où on peut retirer de la morale et qui sont très intéressantes. Моят баща е роден през 1897 година, 4 октомври, в село Водица, Поповско. Mon père est né en 1897 dans un village qui s'appelle Поповско. Образованието си началото завършва там, последствие започва войната. Като буден характер и нрав, той веднага бил избикуван на фронта и записан в школата за ветеринарни. Там, в школата, вижда, че след занятията един човек събира около себе си, също като него, школници и започва да им говори нещо интересно. Dans cette école, il fait partie d'une école de vétérinaire et ce qui lui donne l'impression, c'est qu'il voit un homme qui réunit autour de lui les gens de l'école et lui parle quelque chose. Il comprend que c'est le guérisseur Petr Dimpov. Christophe a mentionné hier soir, qui est un guérisseur, qui guérit avec des méthodes naturelles. Той проповядва на окружаващите го, че трябва да са добри, да вярват в Бога, да вярват в ближния си, да не ядат месо. Il leur disait de faire du bien, de croire en Dieu, de ne pas manger de la viande. Лекцията му татко се приближава при него и го запитва откъде знае всичко това и той му казва, че има в България, в София, един учител. Mon père lui demande d'où il a ses connaissances et Петър Димков a dit qu'à София, en Bulgarie, il y a un maître spirituel qui s'appelle Петър Димков. Харесва му на татко всичко това, което чува. И се замисля за местната храна, която много го обичал. Mon père commence à réfléchir parce qu'il mangeait de la viande à cette époque. А той е едва на 18 години. Il a 18 ans. Вечерта сънува сън. Le soir, il a fait un rêve. Как влиза в една стая чиста, бяла, но без никакви прозорци. Il entre dans une chambre qui est claire, blanche, mais il n'y a pas de fenêtre. От прага започва да навлиза много кръв. Et du seuil commence à couler du sang. До такава степен, че той вече плува в
едва дишам на таван. Le niveau du sang augmente et il respire à peine. Il est noyé dans ce sang. И чува един глас в този момент, в който най-настойчиво казва. Il entend une voix qui lui dit: Това е кръвта на животните, които ти си заклал до днес. C'est le sang des animaux que tu as engorgé jusqu'à ce moment. Той се събужда целия във вода. Il se réveille, il est tout en sueur. Сяда на леглото си. Il s'assied sur le lit. И се замисля. Моя баща беше най-добрият коляч в селото и той ме научи на този занаят. Il pensait à son père qui était celui qui m'a fait égorger les animaux. Et c'est lui qui lui a appris ça. Има късмет, че на другия ден му дават еднодневен отпуск. Il a de la chance parce que le jour suivant il a son congé. Той веднага отива в София и минава през една книжарница, през която купува всяка окултни книги за видимо пакет. Il part tout de suite pour Sofia, il passe par une librairie et achète 7 livres et qui sont dans un emballage en bas. С този пакет той вече е на улица Опалченска 66, където е живял учителя и е пред портата. Et il va à l'adresse où habite le maître Peter de Nantes, c'est au Pontchensk numéro 60, et il est au seuil de la porte. Още не допрял пръста си до портата, отваря си вратата и една сестра му казва: Брат, заповядайте, учителят ви очаква. Il n'a même pas touché la porte, une sœur ouvre la porte et dit: Frère, vous êtes bienvenu, le maître vous attend. В първия момент Татко казва, че абсолютно всичко излязло от главата му. Сестрата вижда притеснението му, но и го подканя втори път. Той влиза и отива при учителя. И наутро едва опреч метро. Събува му ръката, учителя го поканва да седне. И ли без мена е метро на едита сесуан. И първото, което се разменят разговор откъде, как се казва, въпреки че учителя знае. И не пост да е кристиан женерал, кому е сапел, дуи бян, възда е километра се парфетно чудо. Последствие поглежда към пакета и му казва: Много хубави книги си купил, брат. Апре и на монтро ле пакет авек ле ливре и ла ди, че а аште де требо ливре на монтре. И започва да изрежда книгите в пакета една по една, отгоре до долу. И енюмер ле титр дан ле пакет, хронологично мина и мина. Татко се сепва, обаче запомня реда, който учителя е казал. И мон пер е трез етоне, но ил ретиен лордър. Не се дълго, когато излиза от стаичката на учителя и вече е по улицата, още на първата пресечка се спира и развързва пакета да види дали учителя е казал поредицата точно тъй както се нарече. Après être sorti dans la rue, il est très pressé de ouvrir le papier pour voir si c'est le même ordre que a donné le maître. Когато разбира действителност, че точно така са подредени, той се разплаква. Et quand il voit que c'est vraiment l'ordre, il commence à pleurer. Vous savez que... Свършва войната. C'est la fin de la guerre. Татко е много любознателен. Той не може да отиде вече на село. Него го влече наука, изкуство, всичко, което би могло. И затова още и на първата, на първото лище е написано, че той и учител, и композитор, фотограф, есперантист, цигулар, дърводелец, овощар и какво ли не още. Mon père, après la guerre, il est
peut plus retourner au village parce qu'il s'intéresse à beaucoup de choses. Quand vous avez pu voir, il y avait une liste de ce qu'il faisait. Il était compositeur, maître, photographe, espérantiste, violoniste, menuisier, agriculteur. Записва се в гимназията и вече е на матура. По всички инструменти и двата селева. Предмети, т.е. с много добър успех. Но математиката не може. Няма е математика. Бон елев, но е и не па плава алмат. Вечерта си ляга, но не го хваща сън. Но сега ми се кушна и не пата съм дълнин, след екзамен апрел, екзамен момент. По едно време за малко заспива и сънува как гледа куполът на Александър Невски и над него изписано 82. И Сандон и това le dôme de la cathédrale Александър Невски в София. И au-dessus du dôme, il voit un chiffre, c'est 82. Моментално скача, взема да види кой е въпросът. Номер на 82 и се оказва, че е геометрична и аритметична проблема. Граб учебника има и наизуст научаване на въпроса. До сутринта той само повтаря този въпрос, нищо друго. Когато влиза в залата и си изтегля въпроса, вижда номер 82. Учителите подкалват следващият, който е, да мине. А той е много доста преди него, но той веднага каза, нека да съм аз. Отива. И което е научил всичко, го казва на Исус. Пишат му отличната оценка и той се излиза с успех. Впоследствие се записва в института за начални учители. Вече е назначен в, като учител в село Равна. Et il est nommé instituteur dans un village. И от село Равна той всяка неделя посещава учителя, лекциите. Там се запознава с обичаите на школата, с братята, сестрите и съживява с тях. Chaque dimanche, il va à l'école du maître, fait connaissance avec les frères et sœurs et suit l'enseignement. Най-голямо впечатление му прави музиката. Mais il est surtout impressionné par la musique. И решава и той да започне да свири. Il décide de commencer à apprendre à jouer. Успоредно с изпитите в института за учител, той има желание да учи и отива при учителя. Il passe ses examens et il va chercher conseil auprès du maître. И му казва, че желая да учи цигулка, но няма цигулка. En partageant qu'il veut apprendre à jouer au violon, mais il n'a pas de violon. Той тогава се обръща, имал три цигулки една върху друга, взема най-горната цигулка и му я подава. Et le maître avait trois violons, il prend l'un des violons et il la lui donne. Татко се зарадва, взема цигулката и му казва. Et mon père est très joyeux, il prend le violon et dit... Учителю, сега е към края на седмицата, от понеделник ще започна уроките. C'est la fin de la semaine, il dit, maître, depuis lundi je commence à apprendre, je trouve un professeur et je commence. Учителят се намръщва и le... казва, няма време, тръгвай веднага. Le maître devient mon sœur et dit, Но, че колеса тук си. Так, грабва цигулката, излиза на двора и срещу него една певица Лиляна Табакова. Мон пер прен ле биолон и кънт ил сор дан ла кур, ил кваз ин сър ки е кантатрис, е селебро, Лиляна Табакова. Която му казва, а,
брат Пеню, ти свириш на цигулка, но той вика, не, аз започвам да свиря, но нямам учител. Er mir gewann, ich würde wieder nur. Ich bin dann noch mehr schäfchen, bitte sehr. Тогава тя му казва, изчакай брат да се преоблека и ще дойде да те заведа при учител, който ще ти преподава. La cantatrice dit, attends, je me change, on va ensemble, j'ai quelqu'un en ville, il va être ton professeur. И така още първия ден, татко взема първи урок от сега. De cette façon, dès le premier jour, dès qu'il a le violon, il prend la première leçon de violon. Тук брат Христо Маджаров каза за принципа на полярността. Паневритният тел фактически е върху този принцип на полярността. Ляв, десен партньор. Мъж, les partenaires qui sont à gauche et à droite, un homme, une femme, esprit-cœur. Първият контакт е при такане упражнението. Le premier contact entre les deux partenaires dans la panorhythmie, c'est quand on fait l'exercice tissage. При упражнението запознаване имаме вече физически контакт. Mais à l'exercice faire connaissance, les deux partenaires se tiennent par les mains. Non, tel que la panévrythmie n'est pas physique, mais un упражнение на физическото, умственото и духовното поле. Mais comme la panévrythmie n'est pas seulement au niveau physique, c'est aussi au niveau spirituel et au niveau intellectuel. В един много малък кръг от татко и сестра Катя Грива, учителят казва, че след упражнението за познаване, вие мислено трябва да се погледнете и да кажете формулата. Ти си ангел и аз съм ангел, благодарим на Бога, че ми Dans un cercle très étroit, donc vous êtes parti mon père, le maître avait dit que quand on faisait cet exercice, il fallait qu'on dise dans son esprit silencieusement, sans le dire à haute voix, toi tu es ange et moi je suis ange. Nous remercions Dieu qui nous a réunis pour travailler ensemble au nom de l'amour. Причината за създаването на втория дял на паневритмията Слънчеви очи е моя баща. Татко много обичал да пее народни песни. Il chantait beaucoup de chants folkloriques, mon père. L'учителят много пъти го е карал да пее пред всички. Et le maître l'a encouragé de chanter devant tout le monde. Et една вечер, когато имало още доста брати и сестри след вечеря около полянката, учителят взема цигулката си и кани татко да отидат на центъра на полянката. Un soir, quand on dînait, il a invité mon père d'aller au centre de la crémerielle avec le violon. Там учителят извирва музиката на слънчеви лъчи. Et c'est le maître qui a joué la musique des rayons du soleil. Като му казва, че 15 години аз работих върху тази музика. En lui disant qu'il a travaillé 15 années sur cette musique. На следващата вечер, не знаю защо, сестрите се хванали да играят хора, ръченици, си пеят, наникват и си играят. По номерите учителя, да. Le jour suivant, les sœurs ont commencé à danser des danses folkloriques sur la crémière. Слизам от стаичката си горе и започва да наника
музиката на слънчеви лъчи и да играе някакви особени движения. Et le maître a commencé à fredonner la musique du rayon du soleil et de faire des mouvements. Всички се спират, започват да го гледат. Et mes frères et sœurs le regardent. И така той за пръв път показва движенията на слънчеви лъчи. C'est la première fois qu'il montre les mouvements du rayon du soleil. Като казва, че хората са затвореният кръг. En disant que les danses folkloriques sont dans le cercle fermé. Те си играят в една равнина. On les danse dans un espace plat. Затова ние ще отворим този кръг и ще го направим не кръг в равнина, а кръг вече в пространството. И надин, nous allons ouvrir ce cercle pour faire la spirale dans l'espace. Както учителя многократно обичал да казва, с мисълта си напред и нагоре към съвършенство. Il disait souvent, il répétait avec notre pensée en avant et en haut vers la perfection. Тази снимка съм взела да ви кажа, че татко разказваше, че учителя много обичал да се смее. И когато се смее, целият се е тресял чак. И постоянно в беседите има много анекдоти. Mon père en parlait, disait que le maître aimait beaucoup rire, et quand il riait, tout son corps vibrait. Да, ето каква е. Годините си върват, татко вече доста добър цигулар и фотограф. Mon père devient un violoniste très expérimenté, il devient un photographe. Учителят е позволявал само на трима фотографи да го снимат, един от които е татко. Le maître permettait seulement à trois photographes de le prendre en photo, et l'un de mon père. Тази снимка също е от татко. Cette photo aussi de mon père, prise de mon père. От едно село татко се премества да учителства в село Алдомировци, близо съвсем до София. Après il change de village, un village qui est plus près de Sofia. Там вечерта учителите решават да дадат банкет в чест на татко. Et un soir les instituteurs décident de faire une fête en l'honneur de mon père. Татко винаги е с цигулката си. Mais il ne se détache pas de son violon, mon père. По време на банкета, те го молят да изпее някой песен и да изпее. Той пее народни песни, впоследствие продължава с Славейче Тагорски, Аз съм бялото кукиче. Но там на тази сбирка присъства и попът на селото, поп Ганчо. Mais à cette réunion, à cette fête, c'est le pop du village qui est présent. Става и казва на татко да извири нещо за душата. Et le pop se lève et demande à mon père qu'il joue quelque chose pour l'âme. Татко взема цигулката и без много да го мисли, mon père prend le violon. И свирва песента Махар Бено Аба. Et il joue le chant Mahar Benu Abba. Така. Махар значи великият. Махар signifie le grand. Така. Бену, онзи, който благославя. Бену, celui qui bénit. Аба, баща на всичко. Аба signifie père de tout. Махар е най-приятното ниско място, където можеш да слезеш.
Makal, c'est l'endroit le plus qui est le plus bas, le plus agréable où tu peux descendre. Beno е най-приятното високо място, където може да се изкачиш. Beno, l'endroit le plus haut, le plus agréable où tu peux monter. Аба е най-приятното равно място, където можеш да работиш и живееш. Et Aba, c'est l'endroit qui est plat, où tu peux travailler et vivre le mieux. С голямо вдъхновение татко изсвирва песента. Mon père joue ce chant avec une grande inspiration. Попът толкова развълнуван, взема си дълбоко дъх, става и казва, че много му е харесала тази мелодия. И го пита от кого е тя. Le père aime beaucoup cette mélodie. Il demande qui est le compositeur, l'auteur. Татко не знае какво да каже, знае, че поповете мразят учителя и братството. И изведнъж от устата му излиза от Бетовен. Попа става развълнуван и казва, вижте каква велика музика е написала Бетовен. Моли даскале, изведете още веднъж тази мелодия. След като изсвирва татко, той моли трети път да я изсвирва. След третото изсвирване, пълна тишина. И след на третата интерпретация, в силенс профонд се инсталва. Месец дълго, Попа става и съвсем тихичко тръгва за вкъщи. И после, Попа се лева и пар силенциозно. Така всички негови съселени тръгват към вкъщи. И тусе вилажуа, туле вилажуа, парт към са ан силенс, ему, регани лор меза. Само татко Гузен, че излъгал, Et mon père, il laisse la planter parce qu'il est très mécontent qu'il devait mentir. Сгъва цигулката си, отива в квартирата. Il prend son violon, il rentre chez lui. Сън не го хваща. Mais il ne peut pas s'endormir. На другия ден веднага отива при учителя. Après, il va chez le maître juste le jour suivant. Учителят го посреща с думите, как е на село? Le maître dit, alors comment ça va à la campagne? Не знае от начало какво да кажа, но се разплаква пред него и казва, учителю, аз излъгах. Et il commence à pleurer et il dit, moi j'ai menti. И моли учителя за прошка, като му целува ръка. Et il lui demande pardon. Il demande pardon. Но учителя усмихнат, учителя му казва, много хубаво сте направили, брат. Нали тя влезе на всички в душите? Това е по-важно. Mais le maître souriant a dit, vous avez très bien fait, frère. Ce qui est important, c'est que ce chant est entré dans les âmes des gens. Да, сега ще направим една илюстрация и ще изсвирим с брата Махар Бено. Темпото, което татко извира. Ce chant avec le rythme avec lequel la joie mon père. Мога да кажа за всички, че това е цигулката, която учителя подарил на татко. C'est le violon que le maître a offert à mon père. Thank you.
Elle avait un autre espoir, mais peut-être en l'espoir. Тъй като случките са много, това е цялата биография на моя баща. Comme les récits sont nombreux, ici dans ce livre c'est en fait la biographie de mon père. Тук има една малка част от снимките, които татко е направил. Il y a une partie des photos que mon père a prise du maître. Сега се изготвя голям албум, в който ще са поместени всичките снимки. Nous faisons un album avec toutes les photos. Nous sommes en train de le faire. Затова ще го дам този том, докато сме в лагера, да мине през всички, да разгледа снимките. Да, а в последствие ще подарим и един за Бонфен. И nous allons envoyer un volume nouveau. Най-интересният случай. En fait, l'histoire la plus intéressante, c'est... Веднъж след паневритмия, духът завежда татко в вътрешния близнак. Un jour, après la paневритмия, l'esprit amène mon père dans le chemin intérieur. Нещо го кара да легне и да заспи. Il s'endort, il se couche et s'endort. Той ляга, но усеща, че някой го побутва по рамото. Mais il sent quelqu'un lui taper à l'épaule. Вижда едно малко джудже. Et il voit un petit nain. Което го кани да върви след него. Qui l'invite à le suivre. Тръгва след него. Mon père le suit. Той застава пред един, пред най-високия сипей тук. Et il se met devant le plus haut sommet. Прави някакви движения. Le plus abrupt, et il fait des mouvements. И сипия се разделя на две. Et le rocher s'ouvre en deux. Татко върви след това джудже по един коридор. Mon père le poursuit dans un corridor. Който го извежда в една огромна зала с рафтове и книги. Qui débouche dans une grande salle avec des livres, avec des rayons pleins de livres. И татко започва, взема една книга. И какво е очудването му? Mon père prend un livre, il est très étonné. Когато вместо да разлиства листове, започва филм. Au lieu de feuilleter le livre, c'est un film qui commence à tourner. Изглежда този филм, взема втора книга. Il regarde le film, il prend un troisième livre, un deuxième, un troisième. И така от филмите разбира, че това са акашовите записи. Il comprend que ce sont les enregistrements d'Akash. Това са филми от най-различните епохи на великото всемирно бяло братство. Des films des différentes époques de la grande fraternité blanche universelle. Доста филми изгледал, вече изгледал. Il a vu beaucoup de films et il a été fatigué. Моли джуджето да се върнат, да излязат. Il demande aux nains de sortir, ils sortent. Джуджето го завежда точно там, където е легнал. Et le nain le conduit jusqu'à l'endroit où il était couché. По едно време татко се сетва, става, но гледа слънцето залязва. Et mon père se réveille, il voit que le soleil se couche. И тъй като е много буден в разсъжденията си, веднага пипа тревата, пипа земята. Parce qu'il est très lucide, il commence à toucher l'herbe. Ако е бил спал цял ден там, земята ще е топла. Parce que s'il était resté toute la journée sur la terre, elle serait chaude. От него. Но земята съвсем студена. Mais la terre est froide. Тревата сякаш сега l'herbe est consciente de l'avoir touché. И разбира, че просто това, което е
истина. Така че центърът на Агарта е действително център на Агарта и там има събрана огромна литература. От векове наред. Знаем, че за това това място се нарича библиотека. Да, Като композитор, татко има няколко песни, които е създал. Ето ги тук може да ги изредиш. И една песен, която най-много се пее. Un dernier chant qui est très court et qu'on chante beaucoup. Pour chanter. Ça, c'est le dernier. Respire profondément. Ça, c'est comme une marche de gymnastique. Потому что у нас такая...